Какво става, хора? Ние ще ядем... Тоест той ще яде чили сос с него. Защото той е безлив. Не, защото е много лютиво. Не, чакай тук. Айде, давай. Че имам 2 минути и 14 секунди. Яш. Давай много. Много. Ай бе, то това ли ще е да църкне, бе? Еми добре, дай с лъжичка. Хора, е това... Оп, да не капне. Е това ще Да не ми налепиш по камерата. какво да? Айде. Сега ще залети. Не. Лети ли? Усетете. Топло е. О, бе, изгаря. Айде, стоп. Добре, това ще е за края на клипа. Ама ще трябва да заснемаме и на моя. Ще трябва да заснемем и на неговия. Значи, това ще е края на клипа. Ако ви е харесал този клип. Това е едно кратко клипче просто. Така. Реакцията, когато ядеш чили сос. Не дейте ящици. Не. Макар че яще такъв чили сос. То не е много люто, ма е много люто. Да, не е люто, ма е люто. Да, и това хора ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал и чао! И не забравяйте да се абонирате. И не забравяйте да лайкнете клипа, ако ви е харесал. И до нови срещи. Чао!